Живе 1, 2, 3, дрън. Чимбрин до 3, айде. Давай, тук те работи. Това е историята на българското кино. Те работи е важно. Не е това, как се търка тази като това. Sometimes fun, sometimes flu, sometimes неравно. Та работа, като ливачката. Той си вярваше, че ще играе в най-големия отбор на света. Пълният смисъл на думата, това определение е за него. Че Христо Стоичко да псува. Викам, това е техника. Трябва ти да отвътре така, отвътре. Като тръгни се ята към него. Нещо ми проговори, както ми проговори, така го настъпах и... Това е вече патент. Give something more than 100%. And that was a very good thing. I used him a lot of times as an example for the others. Not only on the field as a player, but off the field as a person too. Взе топката и отдъхна им, чувството, че цяла планина му се стовари, нали, от гърба. Ришто! Пърде кохоне! Ме керо паре пера стейка. Искам да стана като него. Мой едо Христоичко. I root for Barça because of Stoichko. Ще рей! Solamente traído también a Rivaldo, o a Maradona, o a otros grandes, Romario, grandes jugadores. Pero la gente, si así lo de Stoichkov para todos nosotros, para los aficionados, fue un regalo de Dios.